Същото клипче го снимах миналия вторник, днес е понеделник. Току-що разтоварих, чак полудях една седмица да седа така. И то работни дни, айде да... Я вижте циганите тук, снимах ги оня ден. Каравани цигански, уникални каравани има цигани. Гледайте какви коли карат. Не знам бачкат ли, не бачкат ли, какво правят. Тия обаче... Днес е 12-ти ли е, какво е? 13-ти. Вчера бех изборите. Пак дърво за България. Ама всеки народ си заслужава управляващите. Тъп народ, слаба държава. Няма на кой да се сърдим. Много весело и умно, тъй и така.